Преди малко с новата ни двойка следващи коментатори, актрисата и телевизионен водещ Лара Златарева и журналиста и телевизионен и радиоводещ Владислав Прелезов си говорихме за Световния ден за информираността по въпросите на аутизма, който мина вчера за 1 април, който беше преди това и начина по който ние подхождаме към него, за предстоящите протести срещу застрояването в Младост и повишаването на сметките за парното. Сега на къде да продължим? Между другото, само да бърза корекция. Този до мен колегата Прелезов също е завършил надпис. Може би когато още... Не. Актьорско майсторство. Да. Това е актьор. Актьорско майсторство. Това много да рече... Малко дълго става изреждането. Да, да, това са... Всичките му длъжности. Тогава е професор, колега. Тогава имаше динозаври, имаше ихтиозаври, всякакви други животни. При кой беше? Сейко? Сейко. Добре, значи... Иде ли къде се намираш? Актьора, телевизионен и радиоводец. Човека и твореца. Не, съм играл в театър. И по-добре. Тъй като другото, което ни събира, е, че имаме и деца на една и съща възраст. Едни 19 годишни на прага на абитуренския бал. Понякога ми е много интересно да слушам разсъжденията на компанията около дъщеря ми. И затова и толкова силно впечатление ми направи писмото на едно 17 годишно момиче. Малко по-малка от нашите деца, но сигурно като много, които в момента гледат. Не знам дали родителите обърнаха внимание колко... Да, понякога крайно, но доста мъдро разсъждава едно момиче на 17 години, което трябва... Стояна Николова от Черноморец. Да. Тя минава 30 км всяка сутрин, за да учи това, което иска, за да учи туризъм. 30 км на ден? Да. Не е възможно. Защото пътува, Черноморец отива до Бургас. А, пътува. Пътува. Е, не по плажа. Няма как да отиде по плажа. По вода. Си мислиш, че тя е сестра на дизела. И ходи по вода. Между другото, наистина това нашумява в социалните мрежи, но не е ли време всичките тези хора, които пишат най-различни прокламации в Фейсбук, въобще в социалните мрежи, да спрат да пишат, а други форми да се намерят в държавата, като институции, като закони, като подзаконови актове, като всичките други неща. Нейното писмо е малко крайно, като всяко едно момиче на 17 години, обобщаващо. За това, че всички деца на големите клечки, както се изразява, тя са наркомани, в живота успяват само известните, само децата на известните. Самия факт, че днес говорим за нея, означава, че с един пост във Фейсбук днес можеш да станеш известен и цял България да говори за теб. А друго е, че Александър Кадиев, нали знаеш, че защото майка му е и затова работи. Аз съм го чувал, нали? Колега. Оркестър без зима. Аз предлагам сега да... Други неща. Покрай не. Деси Генева, кореспондента ни в Бургас и Камен и всички ще ни срещнат с Тиляна и после ще продължим с коментара по тази тема. С това връзка. Тилияна е на 17 години и всеки ден пътува 30 км от родния си Черноморец, за да отиде на училище в Бургас, където учи туризъм. От малка пише поезия и мечтае да стане журналист. Първите стъпки за осъществяването на мечтата си прави във Фейсбук, където споделя трогателно писмо, за да бъде видяно от повече хора. Този пост го написах в деня на изборите, когато бяха, след като излязоха вече неофициалните резултати по телевизията. Може би, не, аз наистина за първи път пиша такова нещо, излях си душата. Аз попитах политиците в поста си, техните деца дали работят като нас за 500 лева на морето по 12 часа, за да си купят обувки, дрехи и учебници за училище, което е така. И не знам дали при тях също е така, но се надявам нещата да се променят. А всичко, което написах за моите връстници, го написах, защото няма какво да се лъжим. Наркотиците са вече много навлезли в младежта на България. Треви се пушат и така нататък, но просто се надявам нещата да се променят. От публикацията ученичката получава много одобрителни коментари и подкрепа, но също така се сблъсква и с гнева на своите връстници. Аз прочетах коментари от сорта на как може 17 годишно момиче да напише това не го е написала тя, това е пак
предизборна манипулация и такива коментари прочетах. Защо да не може 17 годишно момиче да го напише това нещо? Напротив, може. Какво визираш с това? Нещо, което те е засегнало, ядосало, провокирало да пишеш? Принципно в деня на изборите, когато го написах това нещо, преди да го напиша, влязох във Фейсбук и гледам от разни мои приятели снимки с някакви послания отгоре, които няма абсолютно нищо смислено. Супер много се ядосах, защото като се замислим, това ли ни е бъдещето на нас? Те ли хора, както съм го написала, ще ни управляват и ще ни учат децата и ще ни лекуват родителите след време? Преди малко майка ти ни каза, че днес ти си се разплакала по време на час и си излязла. Да, днес се разплаках наистина по време на час, защото имаше подритвания, както ви казах, моралисти, големи сме били станали. И то от няколко човека. Няколко човека. Започнаха да те разплачат. Да, започнаха да коментират между себе си. Ти надрусан ли си? А не, аз съм напушен и такива работи. Значи, това, което мога да им кажа, че след като с такова мнение за това, което написах, значи те откриват себе си в написаното. Значи има наркомани в твоя клас? Наркомани е силно казано. Силно казано е наркомани. Ученици, които употребяват наркотични вещества. Употребявали са. По време на лятната ваканция, вместо на почивка, ученичката ходи на работа, за да изкара някой лев, с който да подпомогне семейния бюджет. Момичето, тръгнало по пътя на промяната, смята, че младите хора държат ключа за един по-добър свят, но ги упреква, че не се замислят на време и така пропиляват шансовете си да променят тъжната действителност. Поне в моето обкръжение, когато излизаме, не се говори за реалността. Говорят се други неща, нали, млади сме, забавления, кафета, обаче няма такава гледна точка като моята. Сега след този шум и тази популярност, която получи за изключително кратко време, съжаляваш ли за поста? Не. Не. Не съжалявам. И ако можеш да върнеш времето назад? Щях да го напиша и да го публикувам още 3 пъти. Да. Да, ето Стиляна казва, че не съжалява за това, което е написала, въпреки малко че... Малко крайно ми се струва това, което е написала. Действително, това е в някакъв период на мрачно време и депресия, според трябва мен, на момиче. На момичето. Абсолютно. Нали, Влади? Нали, любовта го докотворява. Един хубав спасител, да дойде. Един хубав спасител, черноморец, един симпатичен, всички... заедно да работят, заедно да изкарват пари, заедно да пият коктейлите тези в началото, където почна с жиците. Да, интернетските. И... Всички можем да дадем примери за много успели за щастие хора, които благодарение на амбициите си и на работа са успяли в България. Между другото, са тръгнали от нулата. Да, тъпо е да обобщаваме. Между другото, наркотиците са страшен бич, но пък никой не те кара да ги взимаш. Никой не те кара да ходиш да си ги купуваш. Не, изречението, младите хора, които остават в България, всички са отрепките и наркоманите. Не съм съгласен аз. Аз искам да ви запозная с един много приятен момент. Това е твоята това е контрапункт, това е моята новина. Така. Днес военен пилот на САС смени професията и стана фитнес модел. Страхотна жена на 19 Женичка години. Е това? Да, била в Афганистан, завършва военно училище. В Афганистан, да. И службата в страната и дава така добър опит. И в същото време пък вижда, че може да се преквалифицира и става фитнес модел. Тази ли чародейка е военния пилот? Била е. Между другото, в момента е фитнес инструктор и е член на Международната федерация по културизъм и сертифициран персонален треньор на много изтъкнати, може и на Доналд Тръмп да го държи в кондиция. Да. Твърди дамата, че е отнело 4 години, за да влезе в тази форма. Само че аз никъде не срещнах уточнение по въпроса дупето и нейното ли е. А ти какво мислиш? Ако ме пратите кореспондент, там мога да разбера.
Да, да провериш на място. Не, на това да се казва репортерска проверка. В смисъл с оповидни ръка да пипам. Опипом. Опипом. Не, защото дупето и, тук не знам доколко на тези кадри си личи, е тип Ким Кардашиан, е, у нези дупета, такива, които са... Да. Така... Амфоричните, крушовидните, да, и прочее. И искаме. Това са доста модерни и Вели хората си правят за дупе по-голямо. Ние тук се чудим как да свием размерите. Не всички се чудим, но да не задълбаваме за се дести нещо. Аз ви предлагам, междуто малко по-късно в предаването ще има една гостенка наша, която е балерина, но и е фитнес маняк и е на всичкото отгоре бодибилдър с шампион. Печелил много награди по света. Така че нея може да я питаме, доколко само с упражнения можеш да направиш такова дупло, освен ако природата не те е дарила. С упражнения можеш и с танци и аз давам шанс на живо да ги направят тези танци. Голям част от българите. Тази година, към края на годината, ще имат възможност в Арена Армеец да се изкефят на живо на концерт на Хелоин, които ще идват в България. Те за пореден път идват. Но тази година, при тяхното турне и тяхното гостуване, ще бъдат за пръв път в такъв пълен състав. 7 души, които са от създаването на групата, ще забият рок, хард, хеви метал, тук... Това за феновете. За феновете. И мисля, че ще бъде много готино преживяване. Аз специално, малко по-рано на 7 октомври, пък ще бъда на концерта на ФСБ. Държах много да си кажа за това, защото 40 години за една такава група, която е първа в много неща в България, мисля, че всички можем да отидем и да се изкефим. Специално хората от моето поколение... няма начин да не свързват свои спомени, приятелства, загаджвания и такива преживявания култова с група, група като ФСБ. Да. Носталгия. Не искам да говоря за носталгия. Има и други звезди, които ще идват в България. Ако ли сега нещо за някои от твоите дискари? По-младички, по-хубави, по-симпатични. Аз съм на ФСБ. Да. Не знам защо искам понеделник, въобще цялата седмица да мине под знака на някакво съвършенство. Стига сме говорили... Да говорим за мен. Добре. Тогава. Предлагам ви да ви запознаем с една млада, много красива българка. Повярвам ми, сега лично ще можеш да се убедиш. Пак която преди 14 години, не уви, но след малко за теб ще продължим. Тази българка, за която аз ви говоря, преди 14 години заменя България с Ирландия и става част от Ирландската гражданска защита. Да, и на колко души е помогнала Александра Драфилова и през какви изпитания е минала на островната държава, разказва нашия репортер Евгения Попова. Александра пристига от родния Пловдив в Ирландия преди 14 години. Няма намерение да живее там и в началото остава заради приятеля си. А работата й като доброволец гражданска защита окончателно прави Ирландия нейн втори дом. Пристигнах тук на Свети Валентин. Не беше любов от пръв поглед обаче. Доста беше трудно в начало, при положение, че пристигнах с 11 евро в джоба си. Но прилично страшни приятели намерих тук. Мястото, където живее, малко ръче, обаче много е... Хората са много... Време сърца са. Преди няколко години имах свободно време, което не ми се случва много често. И с години бях мислил, че искам да запиша първа помощ. Просто всеки трябва да може да го прави това нещо. И докато изкарвах курса, се запознах и станахме доста добри приятелки с учителката. И когато свърши курса, просто я запитах, има ли някъде, което не е университет, да науча нещо повече, да мога повече да помагам на хората, ако нещо стане. И тя каза за гражданска защита. Всички са доброволци, всеки го прави за... от доброто си сърце, реално. И всеки дава колкото може време, без да очакваме нещо. За мен това беше някак си да дам и да върна любовта, която получих тук. И колкото повече даваш, толкова повече виждаш как може повече да се прави. И сега точно като, не знам, някакъв кръг. Даваш, получаваш, даваш, получаваш. Работата крие много рискове и спасителните операции не винаги завършват успешно. На 14 март пада един от хеликоптерите на гражданска защита заедно с целия екип. Никога не е лесно да загубиш другарката по този начин. Един от хеликоптерите падна. Те оперират може би от 20 години
И в момента не се знае, в момента още търсят трима от екипажа. И това просто разби цялата държава в момента, защото това са точно нашите ангели-хранители. Това, когато нещо стане, винаги знам, че те могат да дойдат и да ни помогнат. Те са помагали на другия хеликоптер 118, за да вземат пациенти от кораб, всъщност. И нещо е станало. Имаме хора, които може да седнем и да поговорим като по-професионална помощ, реално. Защото не всички спасителни операции свършват добре. И понякога просто може да, така, да седнеш и да поговориш с някой, просто да си подредиш нещата в главата. Има една друга организация, която започна преди 4 години. Уексфорд има много високо ниво на самоубийства, но тези хора трябва да се намерят след това и навикат не нас. Правим патрули определени в седмицата, където сме там и говорим с тях. Първо даже вначало, нали, просто ги спирахме, но сега има хора, които просто вече говорят с нас. И откакто тази организация започна, има статистиките са просто невероятни. Не сме загубили човек. Знаете, че още един човек се е прибрал вкъщи. Това е най-важното. Това е, че едно семейство няма да тъжи и няма да се бори с загуба. Това е за мене. Няма, друго не ми трябва. Знам, че сме им помогнали и сме се прибрали вкъщи. Тежките условия не плашат Александра и плановете й за бъдещето отново са свързани с това да помага на хората. Работя в частна линейка. Имам изпити даже две седмици за да вляза в обучението за парамедици тук, което на мен това ми е мечта от доста време. Просто имах проблеми с... трябва да изкарам ключа за камион и това ми спре известно време. Голямата мечта беше всъщност да съм winch operator в един от хеликоптерите. Пилотите летят, winch операторите са, които всъщност слизат долу с едни такива специални кабели се спускат, за да могат да вземат всъщност пациентите и да видят за какво става просто и после обратно в хеликоптера. Това е 10 годишния ми план. Какви съм отвержени, млади. Веднага се сетих, направих една аналогия, спомняте си трагедията в Аспарухово, как имаше една единствена лодка с един самотен лодкар и спасяваше хората и колко много имаше доброволци и въобще тази организация, която виждаме в Ирландия въобще, дано има и в България, дано има такива машини, дано има такива подготвени хора, вероятно има, но ми се струва, че има какво да се желае. Такива вертолети със сигурност няма. Няма и такова оборудване, няма и... Пак да сложим черните очила. Няма оборудване, няма... Ами да, искаме да има такова оборудване. Няма достатъчно. Да. И ако някой се обедства тук от нас или някой, не мога да бъде спасен, защото няма. Аз ще те спася. Спомняш ли си от репортажите, имаше една девойка в Аспарухово с високи токчета отишла и дадох и бутуши на момичето, за първи път участваше. И между другото имаше най-различни такива смешни ситуации, защото просто няма система. За това, за което говорим, може да пишем навсякъде, може да правим всичко, но когато няма система, не дай си Боже да стане. Да, положението е, чукаш по всички видове дървета и кажеш да не се случва тук, защото да пак някой ще иде вместо да помага, по-скоро да си направи селфи и да снима, за да го постне във Фейсбук, да види после колко лайк ще събере. Виждам, че тук от тези неща, които видяхме за това българско момиче, като се случи нещо, не отиват всички министри да помагат. Да помогнат лично. Не отиват да говорят пред медиите, а си има хора, които си вършат работата и се грижат. Наистина, ако си в беда, да бъде спасен. Интересното е, че при нас, понеже това по изключение се случват някакви такива героични събития и тогава става голямо събитие за страната. А по света хората си свикнали... Не е вярно. Искам да кажа, че по света хората... Обобщаващо. Ама по света хората си свикнали да ги правят тия неща. Тоест, ако човек спаси някой друг, няма да отиде на централна емисия новини, разбираш? Не съм сигурна. Ами... Не съм сигурна. Такива истории... 15 милионен град или 10 милионен град... Такива истории винаги са обект на интерес от медиите.
С Лара можем да ви направим един подарък, да им купим една надуваема лодка, ако нещо се случи, ако, примерно, Перловската река. Що правя подарък? Освен това, извинявай много, ма ти да ни подариш. Как точно ще я заберем в Перловската? Подарък ще ви правя. Да, ние ще ви направим един подарък. С това добро сърце правим за просто... Ами, искате рожден ден от вашата двойка, а напред ни подарък. Ами, точно за това става дума ти. Влада, стисла. Каква е стисла? Няма е стисла, Влада. Хайде, ще направим подарък, но вие пък да не забравяте, че в събота е Лазаров ден, нали, преди Цветница, аз съм Лазара. Да. Така че от сега пък вие се подготвите за петък. Ето ще го застъпим това нещо. Така. Така, едни хора, да? Които отскоро пеят, аз? Се канят да си правят албум, разбирам. О, това са любимите ми тенисисти. Да, любимите ти тенисисти, така че кажи повече по този повод. Искам да кажа, че говори се, че в края на годината ще излезе албум с тяхно изпълнение. Спомнете си първия път с нещастния им опит да запеят. Ето това е, мисля, че втория... Това е втория, който доста случай, по-успешен беше. Много хубав. Григор Димитров, Гришо. Гришо, Федерер. Федерер. Обаче и неговото момиче, твърди се Николчето, и то ще е да вземе участие. То може и да танцува добре. То това си работи. Вълшебно, кам ти погледни колко да... А Саше, а с танц можем ние да се включим от тук. Много е добре. Еми, прекрасен е Сашо Кадиев. Аз мисля да му издам албум. Това е общо взето така новина, не знам доколко вярна, доколко не. От техните пиар агенти твърдят, според мен ще е доста продавано това нещо. Действително ще се случи. 200% поне пари ще изкарат, ако не друго. Аз ще си го купя. Ето го и Джоко, най-любимия. Погледни колко са сладки. Ето, мисля, че е едно много така добро начало на седмицата, която е освен слънчева за днес, както знаем от утре ще ни вали. Има балони. Има балони, това е в главата на прелещата. И е първата седмица за април. Така да ни бъде хубаво. Благодаря ви за това гостуване, че открихме месеца за нас. Не, ще останем, не знам дали сте подготвени. Пожелание наистина да има балони. Се разделяме и ви очакваме отново утре.